Интересен въпрос тук се подига. Един брат пише, значи в чата, личен чат, между другото можете да пишете личен чат, ако ви е срам нещо. Има един въпрос. Всеки път ли, когато можем да простим на някого към царство, се прибави още територия или при кой случай не можем да простим? Аз всъщност не съвсем добре го разбирам въпроса. Библията какво казва, пита. Но това, което мога да кажа, номер едно, което е важно, в степента, в която ти си готов да простиш на другия, в същата степен Бог ще ти прости на тебе. Ако не щеш да простиш, не можеш да очакваш законно Бог да ти прости. Ако обаче си готов да простиш, Бог ще ти прости. Така че ние определяме дали Бог ще ни прости или не. И можем да преценим кое е по-важно. Дали ние да прощаваме и Бог да ни прости, или да задържаме и да не получим прошка от Бога. Сега, искам да отворя една скоба тук и да ви кажа, че да простиш, ти трябва да простиш, но има две неща. Едното е, прощаваш на човек, който се е покаял, и прощаваш на човек, който не се е покаял. Нали? Има две възможности. Исус говори, ако брат ти дойде и ти поиска прошка. Прощаваш на човек, който се е покаял, или прощаваш на човек, който не се е покаял. Ако човекът се е покаял, имам предвид да се е покаял, значи да се е променил. Не просто да ти каже, нали, извинявай, ако има нещо, защото това е най-честото явление. Извинявай, прощавай, ако има нещо. Значи, като каже един човек, прощавай, ако има нещо, това означава следното. Няма нищо, обаче за да съм, нали, точен пред Бога, ще ти каже прощавай, обаче всъщност не смятам, че трябва да ми прощаваш нещо. Това е подтекста на това нещо. Прощавай, ако има нещо. Значи, когато каза прощавай, трябва да каже за какво да се прощава. Прости, защото направих това и това. Прости, защото казах това и това. Това означава прощавай. Прощавай е свързано с покаяние. Значи, ние също на Бога, какво казва? Който изповядва греховете си и ги оставя, ще намери милост. Така трябва да бъде и с нас. Когато кажеш на някой прости ми, нали, трябва същото време да има и да оставиш греха, който си направил към човека. А не само с думи да кажеш прощавай, а с делата си да не казваш прощавай. Защото това е външно, това е фасада. Знаете, че Бог гледа на сърцето, а не на лицето. И много дразни, когато някой каже прощавай, ако има нещо, а той знае много добре, че има нещо, и ти знаеш много добре, че има нещо. Даже като че ли по-добре изобщо да не го казва. Защото това е само външна работа и допълнително допринася за разгаряне на проблема. Значи, ако нямаш намерение наистина да се покаеш, ако нямаш намерение наистина да поискаш прошка от сърце, по-добре не дей да правиш такива неща, които само на външен вид да имат вид на благочестие, са отречени от силата. Защото много лицемерие има, много неистински неща. Господ иска да сме истински. Затова ви казвам, значи, прощението, първо, ако човекът наистина се е покаял, и това означава се е променил, съжалява, наистина съжалява за това нещо, което е направил, прости му, все едно, че нищо не е било. Забрави това, което е било, разбираш ли? Забрави го. Имам такива случаи, знам такива хора, които наистина просто все едно никога не е било това, което са направили. Не само това, но и толкова много съжаляват, че са го допуснали това нещо. Толкова много съжаляват, че са го допуснали това нещо. Че просто продължават и продължават да съжаляват за това, което са направили, това, което са говорили, това, което са направили. Ето това се нарича покаяние. Просто човека вече е друг в това отношение. Как да не му простиш? Айде, известно време може да имаш гняв в себе си, обаче ти ще му простиш, защото виждаш промяна.
Той идва и проси прошка. Обаче има други хора, които просто няма да се покаят и те смятат, че ти си длъжен да им простиш. Те просто смятат, че трябва да те задължат да им простиш. Разбирате ли? И сега как да постъпи с такива хора, защото то е нагло даже и в същото време лицемерно се иска прошка. Вие го знаете, това аз няма какво да ви го казвам. Просто защото, нали, пред другите и пред Бога да се си чисти. Нали, аз си поисках прошка, еди кой си тя или той не ще ми прости. А то как е поискана прошката? Ама дали наистина има съжаляване? Ама просто е така, разбирате. Сега какво да направиш в тази ситуация? Можеш да направиш следното нещо и аз вярвам, че така трябва да направиш. В първия случай прощаваш, забравяш, все едно никога нищо не е било. Във втория случай обаче, ти си длъжен да простиш. Защото ако човека съгрешил спрямо тебе, то ти си съгрешавал пред Господа. И не е хубаво да задържа, защото имаш нужда постоянно от прошка от страна на Господа. Затова прости на човека. Но, искам да ви кажа, и това на много малко места можете да го прочетете и да го чуете. Затова ви го казвам. Но, бъдете внимателни. Ако сте се обори на някой трън, като сте минали покрай него, и тръна продължава да си е трън, простете на тръна. Обаче, гледайте да не минавате пак оттам, защото пак ще ви обуде. Колкото пъти да минеш покрай тръна, той си е трън и неговото естество е да буде. Колкото пъти да мине покрай тебе вълка, каквито и овчи дрехи да си сложи, той всеки път ще охапе и всеки път ще гледа те разкъса. Защото това е неговата природа. Както имаше една българска приказка, вълкът и козината си да промени, нрава си не променя. Нали разбирате? Затова трябва да имаш предвид, когато става въпрос за вълк, когато става въпрос за трън. Бере ли се грозди от тръни, казва Исус. Бъдете внимателни. Пазете се, казва, от лъжливите пророци. Какво казва? Пазете се. Пазете се от лъжливите братя. Какво казва? Пазете се. Ама брат, толкова ме нараниха, толкова... Добре, аз казах ли ти да бягаш? Като видиш тръни и вълци, бягай! Бягай! Ама брат, нали аз простих? Ти прости, обаче Библията си казва, че поуката е твой живот. Когато няколко пъти се одереш на един и същи трън и видиш, че трън не се покайва и не става на лоза, бягай от този трън. Това е мъдро, защото ти не само, че се нараняваш и кръвта ти тече, а на всичкото отгоре намразваш тръна и почваш да не можеш да му прощаваш. Един път те удере, втори път те удере, 10 пъти те удере, 20 пъти те удере. В един момент кажеш, добре, да, аз прощавам, а до кога, до кога, до кога? Бягай за живота си. Бягай за живота си. Ако имаш такива приятели, те не са ти приятели. Бягай за живота си. Прости, но стой далече. Поддържи дистанция. Дистанцията е нещо, което понякога е добро. Забележете, хора, дори и в тялото на човека, не всяка част е толкова близка с другата. Свързана е, но по косвен начин. Например, носа ми и краката ми не са пряко свързани. Знаете по каква причина, нали? Не искам да кажа нищо за моите крака, но то също може да се каже и за вашите, нали? Но въпросът е, че знаете каква е причината. Също така не можеш ушите да ги сложиш под стъпалото, те са надалече. Така че всяка част е със всяка е свързана, но по косвен начин. А има части, които са свързани една с друга. Примерно пръстите на ръката, те работят съвсем заедно, но не работят съвместно с някои други части. И така, така че бъдете мъдри, мъдростта ще ви опази. Стойте далече от всякакъв апиранс на зло. Как беше апиранс това? Всякакъв изглед на зло. Стойте надалеч от всякакъв изглед на зло. Пазете сърцата си. Обичайте хората. По-добре отдалеч да ги обичаш, отколкото отблизо да ги мразиш. Бог да бъде с вас. Амин.